В общи линии Smile Cloud е, освен комуникация, той ти дава и огромното предимство да правим, на нас зъботехниците да правим дизайн. Да прогнозираме, да симулираме края на лечението преди въобще да бъде започнато, хора. Защото вие стоматолозите най-добре знаете, че има пациенти, които са тотално, сега не използвам такива епитети, но те са тотално луди. И с такива пациенти ние с Калин много рядко имаме, но разбираме още на Smile Cloud ниво, че те ще са проблематични пациенти, защото ако не харесат два мокъпа, които ние ги харесваме, приключваме лечението. Дяло в детайла. Джърнито е изцяло ориентирано към детайла, хора. Тоест, това, което каза Стефан, е правилно, защото често ме питат, добре, да вие колко пъти правите, нали, визуализация на усмивката? Не, ние сме в бизнеса, където си го правим с по седмици всеки път, докато най-накрая пациента не се хареса. Не. Ние имаме този протокол, в който правим 2 пъти визуализацията и ако пациента не се хареса, му отказваме лечение. Защо? Ние просто не можем да отговорим на неговите очаквания.